Намираме се в поле близо до Нова Загора с любезното съдействие на нашите домакини от фирма Агроплод. Днес ще оженим и ще видим какви са резултатите при конкретните условия на отглеждане на това поле на царевичните хибриди Декалб. Какви са условията? Сеитбата е извършена в началото на април. Има приложение след сеитба преди поникване на почвения хербицид Мерлин. След това в фаза Петилис имаме приложение на Капрено. В момента гъстотата на посева средно е 7500 растения. Имаме извършване на 4 поливки през вегетацията, започвайки от 10 юни и приключвайки на 5 август. Това означава, че средно между 10 и 12 дена имаме извършване на поливка. Всъщност някои от поливките са направени през 10 дни, а други са направени през 14 дни. Това, което имаме за цел с днешната проява, е да видим кои са най-подходящите хибриди при поливни условия за конкретните условия на отглеждане в тая ферма, както и за климатичните условия, които имахме тази година в Южна България. На демонстрационното поле, което ще женем днес, имаме цялото портфолио, което ще предложим през 21 година в страната. Тук има 16 хибрида. Тук са хибриди, които са хибриди за неполивни условия, но тук са и хибридите при поливни условия, така че нашия фокус днес, вниманието ни ще бъде върху хибридите за поливни условия, но в същото време ще видим как стоят при интензивно отглеждане и тия хибриди, които през следващата година ще предложим за отглеждане в условие на ненапояване. Три са хибридите, които се отличиха на днешната демонстрационна жътва. Първия от тях е DKC-5092. Това е нов продукт. Премиерата му в страната беше през миналата година. Високия резултат от него не ни изненадва, тъй като това е интензивен продукт, който изисква влага, който изисква торене. Така че това е и обяснението за високия добив, който имаме днес от него. Той е интензивен. Релативната зрялост му е 100 дена, по фау е 430, подходящ е за ранна сеитба, подходящ е за загъстяване и има много оптимално влагоотдаване в края на вегетацията си. Продължавайки напред, следващия продукт, който съответно е по-късен, това е 5685, хибрид, който предлагаме трета година в България. Продължение на този период той демонстрира изключително стабилни добиви. Това, което е типично за 5685, са няколко характеристики, които обославят и стабилния добив от продукта. На първо място това е възможността хибрида да бъде засяван рано. След това имаме изключително бързо първоначално развитие. Това, което е уникално за 5685 и го отличава от всички късни хибриди, неговият по-изтеглен цъфтеж, т.е. появата на свилата и на метлицата при него е с няколко дни по-рано в сравнение с останалите късни хибриди, което дава възможност той е критичен процес на опрашване да протече в едни по-оптимални условия. Впоследствие имаме един продължителен период на вегетация, през който хибрида налива много добре зърното, отдавайки оптимално влага. 5685 е нашия фаворит, затвърждавайки впечатленията, които той остави през изминалите 3 години в България. 5685 е с около 30 см по-висок от останалите късни хибриди на полето. Това предполага и по-голямо количество биомаса, която се прибира от него и го прави много подходящ за двойно предназначение, за зърно и за силаж. Тоест, ако той бъде засят с тая цел, добива от биомаса при него ще бъде висок. Впоследствие това, което се остави за зърно, също ще има много висок резултат.
И приключвам с един уникален хибрид, който днес наблюдавахме на това поле. Казвам уникален, тъй като досега не сме имали такъв продукт в България. Такива продукти като глобална компания предлагаме в най-южните части на Европа, в Турция, в Гърция, в Италия. Това е продукт, който е подходящ за интензивни условия на отглеждане. Това, което е уникално при него, е структурата на растението. Това е хибрида DKC-6897. За първи път го засяваме и ще го предлагаме следващата година в България. Това, което го отличава от останалите, е структурата на растението. Вижда се, че то е много високо, с тънки и пребрани компактни листа към стъблото, което дава възможност да се увеличи и плътността на посева. Говорейки за кочана, вижда се, че той е разположен на оптимална височина на стъблото. Вижда се, кочаните са разположени на едно ниво. Говорейки за зърното, броя редове е от 18 до 22 реда. Броя зърна в ред е между 40 и 45, като зърното е изключително едро с висок хектолитър. Стъблото на хибрида DKC-6897 е високо, с нешироки, компактно прибрани листа до стъблото. Самото стъбло е тънко. За толкова късен хибрид това е нетипично, но в същото време това е подчертано зърнен хибрид, което дава възможност основното количество от хранителни вещества да бъде насочено към кочаните, а не към биомасата. Стъблото е тънко, но в същото време е жилаво, здраво и хибрида е устойчив на полягане.